Не се спазват авторските права на българските творци в България. Това заяви в предаването неделник по телевизия Алфа режисьора Румен Гайдев. Той заяви, че има определени болници в България, които предлагат на пациентите телевизия и интернет срещу заплащане. Според него това е в огромен ущърб за авторските права на творците в страната ни, от които не заплащат за правата на творбите им. Вижте повече във видеото. В България има 60 000 легла в болниците. Там 320 еди колко си болници, еди колко си хосписа. Тоест, казваш, че ако умножиш всичко това по това няколкото левчета... Не е малък бизнес. Това не е малък бизнес. Да. Това е много голяма кражба. Да. Тази кражба вече над 30 години съществува. Представи си 60 000 души. Ако ги умножиш, да. Ако ги умножиш. Но айде да ги речем, че 4 души са в стая, разделяш и получаваш, да речем, определен брой стаи, да, които плащат за всеки 24 часа по 5 лева. Да. 100 000 на ден. И ние мюзик аутор, профон, филм аутор ще си издържаме само от болниците. Да. Но схемата е друга. Има някои фирми, предполагам, има една много голяма фирма, не знам дали ще е коректно да цитирам в ефир името на фирмата, която има уредени, да речем, права с мюзик аутор, плаща на база какво не знам. Но тя продава на по-голямата част, препродава музика, препродава телефония, препродава радио, жестоки загуби. Не знам, някой юрист е измислил някаква схема, но ние авторите и населението търпим огромни загуби. Дай ми пример. Дам ти пример. Примерно, дадена болница поръчва си всякакви видове устройства, като телевизори, озвучителна система и съвсем фри на всички нейни пациенти и клиенти доставя услугата. И във всяка една стая има радио, телевизия и интернет. Наложи ми се да отида в фоайето на една болница. Мой близък беше в болницата. Така. И попадам на едни устройства Smart Module, които се оказа, че всичките машинки в тази държава са техни. Така. Кафенца, всякакви лакомства, вредни неща за болниците. И дори те продават телефони. Това е фирмата, за която става. Smart Module. Smart Module. Болницата каза, че май не. Ми да речем в Раковата. Да. Бях. Да. Но това, което след това попаднах в интернет... Те са навсякъде. Те са навсякъде. Те даряват по 100-200 хиляди евро безплатни таблети. Те оборудват болниците с техника. Големия шеф доктор подписва с тях някакъв договор между за 5, 10, 15, 20 години. Те да седат вътре в тази болница и нашите хора почват да продават. Имаш предвид раковата в столицата. В столицата, но да, то не е само тя. Те са кой знае колко болници. Но аз четох за някаква болница в Търговище, не знам къде си подарили към 200 хиляди за 200 хиляди евро някъде таблети. И лежи си нашия болния, има таблет. Така. Ама да го пипнеш таблета, му плаши 5 лева. Той иска да забрави къде се намира. Той е болен, той е депресиран. Трябва да се махне от гадната болнична среда и иска някакво прозорче. Дали интернет, дали радио ефир, дали телевизионен ефир. И трябва да си плати. Остава публично изпълнение. Когато ти се намираш в болницата и телевизията, и радиото, и интернета са част от услугата, да, аз не съм вкъщи да си пусна радио, телевизия или интернет. Аз съм в болница. И ти правилно казваш, това умножено по броят на пациентите не е кокошкарски бизнес. Какъв кокошкарски бизнес? Цяла фабрика за кокошки и ще изхраниме две планети с тия пари. И казваш, че всичко е в кукичката, в безплатните таблети, в договорките с... Болницата подпише ли с тия? Няма отвързване. Според мен, тъй като те не познават закона за авторско право и сродните права, такъв мазаляк. Важна е схемата и е важен пропуска. И никой не ще да скочи в тази посока да разрови. Това са страшно много пари.